Първото условие за развитие на всеки онлайн бизнес е видимостта, а най-бързият начин да получите повече внимание и трафик е като подобрите онлайн репутацията си. Търсачки като Google предпочитат бизнеси, които получават постоянен поток и положителни отзиви. И нашата платформа прави заявяването на отзиви по-бързо и по-лесно от всякога. Само с няколко докосвания можете да изпратите заявка за отзив по SMS или имейл до своите клиенти, а когато новите отзиви се публикуват, те автоматично се появяват във вашият поток от разговори, където можете да ги прочетете и да им отговорите. А сега, благодарение на Review Reply AI, изкуственият интелект може да отговаря на вашите ревюта вместо вас. Бързо, професионално и с личен подход към всеки клиент. Освен, че генерират веб трафик, ревютата са и мощна форма на социално доказателство, когато се показват на вашият уебсайт. Нашият автоматичен уиджет за ревюта извлича най-новите ви оценки и ги показва в стил, който сами изберете, предоставяйки на посетителите на сайта ви реални доказателства, че именно вие сте правилният избор. Освен това, можем да превърнем най-добрите ви отзиви в красиви постове за социалните мрежи, които се публикуват автоматично, създавайки още повече доверие и видимост във всички ваши онлайн канали. Готов ли си да получиш повече трафик, повече ревюта и повече клиенти? Запази час за разговор и започни още днес.